Собственикът на Левски Тодор Батков заяви след провелото се днес общо събрание на клуба, че твърде и вероятно Гара Дембеле да подобри рекорда на Георги Иванов за най-скъп трансфер в историята на сините. Адвокатът още веднъж анонсира, че има интерес от страна на много клубове, които директно са се свързали с сините, а и големи менеджерски агенции. Както известно, Георги Иванов беше продаден на френския Ренс за повече от 4 милиона евро през 2002 година. Аз не съм дошъл в Левски за да правя удари, така че нещата така се случиха, че така за това, което може обективно да постигне един голям клуб като Левски от България, в днешния ден на български и на европейски футбол. Общо дето почти всички удари ги направих. Все пак най-големият трансфер за момента на Борис Левски и на Георги Иванов, който е за 4 милиона и 100 хиляди долара. Напомня ви, през 2002. А може ли този ред да си изняе, че прекъсвам тебе да подобри рекорда на Георги Иванов? Ако вземем предвид сега новото съотношение евро-долар, може и да може. През 2011 година Левски ще празнува 100 години от създаването си. Снощи собственикът на Тива Тодор Батков показа документ, според който сините са създадени през 1911 година, а не през 1914. На събранието стана ясно още, че през януари ще бъде подписан нов спонсорски договор с МТЛ. Акционерите гласуваха пълно доверие на спортно-техническото ръководство в лицето на Ясен Петров и Георги Иванов. Ясен Петров и Георги Иванов признаха, че по селекцията се работи усилено. Гонзо добави, че в момента, в който футболист на Левски бъде продаден, на негово място веднага ще бъде привлечен негов заместник. Ние сме наясно къде, кой и къде точно да се пипне нещо в отбора, какъв и грешен кариер. Но сега да говорим за неща, които още не са станали факт, в случай няма смисъл. След като съберем 10-те, ще изберем къде снимаме нужда от играчи и т.н. Ще продадем и имаме като идея, ние до тяхно място вече и за месец. Така че чакаме да влезне ход в продажбата, за да можем да вземем техните за месеци.